Матю. Mi това го скалиме. Това го свалиме сега долу и че пишеме некъде. Я снимам. Давай, мама, иди баке на пила. Оу! Лъчка! Машала, машала. Или мачи. Чек се. Чек малу. Чекай малу. Да, брави там. Чекай малу. Ослаби се малко се. Стой за пило. За пила е това синжири. Чай иска да нагоре да скръши. Аз така връзя, чай да декнеме, нема. Чай ще я сопре въжето. Връзано ли е убо? От я направим клип сега тук вече. На охрата, като ще направим. Да долу да дигам и я. Чек се да видим, я. А той бил задния синжир. Синжира е запил. Той бил задния. Или он е изтам? Ако лашне, ще го извадя. Да видя изтам. Тегат. А? Каталичка тегат. Увеđa da jeba i tegata da jeba. Дай! Напни, мама, чеба! Така, да. Бе, да, ще скасваме нещо. Не мой. Стой. Вчера видя, ел ту. Сега ще направим бати филм. Ето, ел. Ето. Направим сега голем филм. Ето тук. Кой? Това е запил? Бе, ай го отпред бе му. Ама синжира е тук. Синжира го еби. Кундуро запил. Ма да, на кундуро запил синжир. Не бе. Ай това запил в челото бе. Ай това запил тук в челото. Дали така? Не го е. Ево ти отзади има май кундур. Чек се. Не се гледаш отзади. Де се да подигнем? От сопра бе. Филма нема. Почне вече. Чекай. Чек малко. Чай да взима една дъга льостовица и ще остава телефона и ще го подигне. Ай тук е челото запил. Не. Прострели. Ничи. Виж как го тега. Стой.